малко повече от месец преди парламентарните избори. Според социологическите проучвания, двете най-големи формации с изравнени шансове, или поне така твърдят социолозите. Тук е лидерът на СДС, Румен Христов. Здравейте. Здравейте. Ще започвам обаче малко по-нестандартно като коалиционен партньор на ГЕРБ. Вие бяхте ли предварително уведомени за санкционния списък Магницки? Не. Нямах информация предварително. Това не ви ли притеснява, че Бойко Борисов, защото каза вчера, аз бях информиран? Знае. Не ме притеснява, защото в крайна сметка имаше някаква нагласа, че ще се появят имена. Появи се едно ново име, всъщност те бяха много нови имена, но само едно име от страна на ГЕРБ и може би от тази гледна точка той е разбрал, че един от тези имена е господин Владислав Горанов, който е член на политическа партия ГЕРБ. Но като говорим за Магницки и като бъде атакуван толкова жестоко господин Горанов, чиято публична дейност аз познавам по-добре от това, в което го опрекват, просто не съм видял какво го опрекват в този законопроект, бих попитал колегите от Демократична България, от Продължаваме промяната, защо не задават въпроси на техните коалиционни партньори БСП, тъй като от 8 души в този списък, един е от ГЕРБ, един е от ДПС, останалите са свързани с БСП. Те казаха преди малко, те избраха своя път, така че вече не са коалиционни партньори. Да, вчера бяха хубави, бяха добри, бяха приемливи и сега изведнъж, нали, тяхните... Да ги оставим, да се върнем към списъка Магницки. Възприемате ли го като намек за много успешни действия, не намек, ами направо пряка реч, не само в законодателството, но и възможност за политически съвместни действия от тук нататък? Политически съвместни действия с кого? С други евроатлантически партньори. България има нужда от редовно правителство. Най-вероятно ще стане дума по-нататък. Това редовно правителство би могло да се базира на евроатлантическите ценности, на големите ценности, които касаят България. Това, което ни обединява, а не това, което ни разделя. От тази гледна точка БСП не само защото е наш опонент от дълги години на Съюза на демократичните сили, но вие виждате и тяхната позиция по отношение на войната в Украина, по отношение на агресора Путин и Русия, по отношение на това дали трябва да бъдат закупени F-16 блок 70, по отношение на това да въведеме сега, примерно, да таван на цените, да наложиме непазарни механизми, непазарни мерки, разхищенията в бюджета, прекален дефицит. Така че има няколко формации с Възраждане, не може да бъдем в коалиция, не може да бъдем в коалиция с БСП. С останалите е много рано да кажем дали ще успеем да постигнем някакво съгласие или не. Айде така ще ви питам, и вие като лидера на СДС ли виждате най-добрата коалиционна формула между ГЕРБ, СДС, Продължаваме промяната и Демократична България и ДПС? Да, това би дало повече от 170 мандата, т.е. би дало конституционно мнозинство. Дали ще озреем за нещо такова политиците, ще видим. Аз по-скоро се съмнявам. Вие ще гласувате ли в подкрепа на промените в НПК, внесени от Крум Зарков по отношение на механизма за контрол за разследване на главния прокурор? Да, независимо, че има опасение, че част от тях биха нарушили Конституцията, но не мога аз да го кажа това нещо, това ще го каже Конституционния съд, но тъй като упреците са постоянно към ГЕРБ и СДС, че ние сме против така наречената съдебна реформа, каквото и да е внесено, както се казва, с промени, които ще внесем ние с оглед да подобриме законопроекта, ще бъде прието. И аз много харесах предложението на господин Делян Добрев, който каза ми, президентът е в правото си да ни свика за една седмица, да ги приемем тези закони и да спреме да казваме, че те пречат за еврозоната, за Шенген и за всичко останало. А не ви ли притеснява наистина тези намеци, че са противоконституционни текстовете? Тоест, заради обвиненията, че вие сте против съдебната реформа, вие сте склонни да го приемете? Да, така прав сте, притесняваме се, но ще го подкрепим. С отвращение, както имаше един предишен избор. Един избор, да. На едни избори участие, да. Ще цитирам едни думи на посланник О'Брайан, който е в интервю с Националното радио. Ако има хора, които само говорят, а после не действат, те не са особено ефективни партньори. Има много различни измерения, в които хората работят като наши партньори по различни въпроси. В този случай може да има различни коалиции. Посланието на тези санкции е, че тази реформа на системата за борба с корупцията на главния прокурор на Комисията за борба с корупцията е много важно за Европейския съюз, за САЩ, Обединеното кралство. Именно в това ние измерваме нашето партньорство. По това ще бъде ли измервано партньорството и във вашата коалиция ГЕРБ-СДС?
вероятно другите ще не мерят по този критерий. От тази гледна точка ние сме взели твърдо решение, че първите законопроекти, които ще приемем, ще бъдат тези. Ако Конституционният съд каже, че има текстове, които противоречат на Конституцията, ще бъдат преработени. Но ние го правим не толкова заради намеците на нашите партньори. Разбира се, съобразяваме се с тези тяхни забележки. От гледна точка на това, че това беше една мантра, която години наред служеше като предизборна дъвка на определени политически формации. Е, хайде да ги приемем тези закони в крайна сметка и да видим тогава какво ще бъде тяхната политика, тяхната тема, в какво ще ни обвиняват, какво ще бъде водещото при провеждането на политиката. И сега един много вероломен въпрос. Вие бихте ли подкрепили предложението на Демократична България за импичмент на президент? Не. Не защото сме така любители на... Защото Бойко Борисов каза, че не. Не. Първо, не си струва, той го каза, между другото, не защото той го казал, го повтарям, не си струва да започваш нещо, да започваш война, която не си сигурен, че ще спечелиш. Много трудно може да мине импичмент, все пак тази институция познавам, бил съм 5 години там, но ако атакуваме и последната горе-долу стабилна институция, България ще бъде в много тежка ситуация. Убеден съм в това. Първо, второ, искам да попитам тези, които искат импичмент, защо го подкрепиха, защо генералът Анасов каза, че аз нямам никакви забележки към президента Радев. Само преди месеци, може би най-много година. Защо го избраха, защо застанаха под свитият юмрук и изведнъж решиха, че вече не им е удобен и ще искат импичмент. Когато избираш, трябва да мислиш, а не после да съжаляваш. После гласене няма каяне, както се казва в едно друго наречие. Казвате стабилна институция, обаче стабилно ли ви изглеждат изказванията на президента Румен Радев по отношение на желанието му да се спрат доставките за оръжие с Украйна? Това вас притеснява ли ви, че излиза извън, тук си говорихме с Тодор Тагарев, да не използвам думата мандат, а решението на парламента такава помощ да има? Не само това стабилно, не само повишава ли стабилността на президентската институция? Не, не само ме притеснява, не само, че съм... огорчен, но съм направо взривен. Нали? Първо, има решение на Народното събрание. Второ, ние сме заявили като държава, че сме на страната на тези, които са нападнати, на тези, срещу които се води война. И в крайна сметка приятелството се познава тогава, когато помагаш. И друг път съм казвал, че оръжие възпира и сила военна възпира военна сила. Ние ако дадем възможност, така да се каже, на Русия да превземе Украйна, знаем ли те къде ще спрат след това? Ми това е част от националната сигурност на България. Как така няма да помагаме на тези, които са нападнати на 300 км от България? Разбира се, че ще им помагаме категорично. Възмутен съм от това, което беше артикулирано от президента. Добре, но няма да ви накара това да смятате, че импичмента е необходим. Как да ви кажа, нещо, което не може да се случи от гледна точка на тежките процедури в нашата конституция, няма смисъл да хабиме енергия. Сега, за социологическите проучвания показват и двете паритет известен. Едното дава на ГЕРБ СДС преднина, а другото на основните ви опоненти. Смятате ли, че това ще бъде основание за блокада, за блокаж на възможността да се състави редовно правителство? Вероятно да, за съжаление. Аз не съм оптимист, независимо от това, че България има нужда от редовно правителство. Аз знам каква е реакцията, работил съм с представители в Брюксел, каква е реакцията по отношение на българските правителства. Да, едно редовно избрано правителство няма гаранция, че ще изкара 4 годишен мандат, но той има хоризонт 4 години. А сега, когато отиде представител на служебно правителство, и в служебно правителство съм бил и знам какво е отношението, те казват, вие колко време така ви е мандата? Ние казват, нали, членовете на кабинета казват 3 месеца, след 3 месеца е лате, като имате редовно правителство, ще говорим. Много е важно от гледна точка на двете важни цели пред България. Еврозоната, аз смятам, че ако не успеем да влезем от 1 януари, което ще бъде голяма загуба за България. Трябва да опитаме от на 1 юли да кандидатстваме, да влезем, да бъдем прети в еврозоната. Затова обаче трябва редовно правителство. Но и още нещо, трябва и работещ парламент. Защото по конституция няма вакуум при сформиране на правителство. Дали ще бъде служебно или редовно, там няма вакуум. На секундата се избира новото и започва да действа. Докато парламента около 4 месеца не работи. Дори да има приети подготвени закони, законопроекти по-скоро от Министерски съвет, няма кой да ги приеме. Тоест, тези 2 години, когато ние се упражняваме на политическа риторика и на надхитряване,
ние от тези две години, повече от една година сме загубили, защото нямахме парламент, т.е. нямахме законодателна дейност. Сега мислех малко по-късно да си говорим за това решение на финансовото министерство да не изпрати конвергентен доклад. Това как го оценявате? Голям гаф ли е на служебното правителство? Ами, според мен трябваше да бъдат... Все пак критериите, между другото, не ги изпълняваме, не ги изпълняваме заради огромния да. Ръст на инфлацията. Не само защото доклад не е изпратен, просто защото няма да се изпрати, ами просто защото България наистина не е изпълнила. Има само един критерий, че 2,9% е дефицит. Мисля, че само това е изпълнения критерий. Вижте, важното решение за влизане на България в ERM2, в банковият механизъм, е политическото решение. То беше взето по времето на ГЕРБ. То е важното. Оттам нататък трябва да покриеш техническите критерии. Тоест, сега нямахме нужда и няма как да влезем, след като не си покрил техническите критерии. Затова обаче ти трябва редовно правителство, което да форсира законопроекти, които трябва да бъдат приети, да овладее инфлацията, да покрие критериите по отношение на изискванията на Маастрихт, за да имаме шанс да влеземе в еврозоната. А тя е много важна. Инфлацията е един от най-съществените проблеми. Вие казахте, че сте били част от служебно правителство. Това е правителството на Стефан Софиянски, да. Министър на земеделието. Имате ли обяснение за този необясним скок на храните в България? Видях краставиците, че вече гонят 7-8 лева или нещо такова. 8 лева, да. 8 лева. Ами, според мен... Само спекула ли? Вероятно има и спекула. Така, вероятно, 8 лева краставица. Да, малката кошница подскъпа много. Действително, торове, препарати, енергоносители подскъпнаха, но не трябва да забравяме, че цената на електроенергията на 200 лева се компенсира от държавата. Не трябва да забравяме, че цената на горивата падна. Не трябва да забравяме, че някои от промишлените продукти, които се ползват в земеделието, също спаднаха сега. Разбира се, че всеки се стреми към висока печалба, но не трябва да забравяме пък, че освен земеделските производители, които искат да направят добри печалби, имаме и потребители. Те продават тази храна на хора, които вече нямат възможност да се я купуват. Така че желание. Въпреки всичко, обаче, смятате, че таван на цените не е. Да, това е неработещ механизъм. Тогава да си върнем комитета по цените и господин Гривеков. И всичко да заприлича на 96-97 година. Направи ми впечатление вчера, като слушах Бойко Борисов, каза, имаше депутати от Демократична България, които идваха и ни казаха да не подкрепят промените в бюджета. Вие били ли сте, само скопка да отворим, били ли сте свидетел на подобен разговор? Няма да кажа имена, но да, това са тяхните икономисти, които се притесняваха, че приемайки бюджета на Асен Василев го удължихме, с леки ограничения, приемайки нов бюджет, ние се притесняхме, че се получи един сватбарски бюджет предизборен, всеки щеше да надава и дефицитът щеше да хвъркне до небесата. И тогава съвсем нямаше да покрием маастрихтските критерии, защото инфлацията щеше да тръгне още по-висока. Да чуем и мнението ви като лидера на СДС, дали изобщо ще покрием критериите пък за Шенген. То всъщност ние политическите критерии сме ги покрили, обаче тази трагедия, която се разигра край Лукорско, ще ни лишили от възможността дори октомври, месец, който беше споменат от президента Румен Радев като възможно да влезем в шенгенското пространство, е изпълним. Първо, жалко за загиналите, Бог да ги прости, Бог да прости душите им. Според мен да. Ще дадем повод на тези страни, които не желаят да влеземе в Шенген, преди всичко Нидерландия, Австрия може би не толкова, ще им дадем повод да кажат, че такива големи групи мигранти, които минават през границата и ние не можем да ги заловим, са риск за Европа и да си постегнем малко границата и контрола над нея, тогава да ни поканят евентуално. За съжаление, Шенген е изключително важен също, защото виждаме колко е натоварена границата на двата Дунав моста, тъй като голяма част от стоките минават за Украина оттам. И дори да се направи магистрала с Велико Търново-Русе, решението на Дунав мост няма как да се случи. Добре, благодаря. А само 23-ти ли отново ще водите? Всяка вероятност, да. Голяма вероятност. Голяма вероятност. Това много удобен отговор бе много стана удобен, да. За всички. Благодаря. Това беше Румен Христов от Съюза на демократичните сили.
А сега ще ви върна 26 години назад, когато бяхме в разгара на зимата на българското недоволство. Каква е цената на реформите, проведена от правителството на Иван Костов, за раздорите в управлението и чистката на министри? Ще видите втората част от разговора с Валентин Василев, министър на търговията и туризма в синьото правителство до 1999 година. Белези от свободата започва сега.